Ако караш колело или електрическа тротинетка, ти си част от движението и следва да спазваш някои правила. Спокойно, няма да те уча тепърва как да пресичаш, но пък правилата се променят, а особено когато станеш на 16, има нови такива за теб. Защо? Знаеш ли, например, че нямаш право да возиш друг човек на тротинетката, или че ако караш колело през нощта, трябва да носиш светлоотразителна жилетка или друг тип светлоотразителни елементи върху облеклото си, така че да се виждат. Най-вече ти да се виждаш. Хайде да проверим. Да започнем с велосипеда. Ти можеш да караш колело още от детската градина и да го имаш за играчка, но законът го третира като пълноправно превозно средство, а теб те третира, в случая, като водач на това превозно средство. Това означава, че има строги изисквания към него. Велосипедът трябва винаги да е технически изправен с работещи спирачки, звънец, бяла или жълта светлина отпред, червен светлоотразител отзад и допълнителни светлоотразители от страни на колелата. Без тези елементи не бива изобщо да излизаш на пътя. А когато караш извън населени места, през тъмната част на денонощието или при намалена видимост, задължително трябва да облечеш светлоотразителна жилетка или светлоотразителни елементи върху видимата част на облеклото, така че другите участници в движението да те забележат лесно и бързо. Това не е измислено за да ти развали аутфита, а за да те направи видим на пътя в тъмницата и така може дори да ти спаси живота. И ако вече си на повече от 16 години, за теб има специални правила, които ги няма за по-малките, но все пак не забравяй, че за административни нарушения, извършени от малолетни, т.е. под 14 годишна възраст, и непълнолетни на възраст между 14 и 16 години, отговарят съответно родителите, попечителите или настойниците, които са допуснали извършването им. След тази възраст се очаква да караш само по изградената велосипедна инфраструктура или в най-дясната част на платното за движение, но пък до 12 годишна възраст можеш да управляваш своя велосипед и по тротуара. Важно е да знаеш и че при пресичане на платното за движение на пешеходна пътека трябва да слезеш от велосипеда и да пресечеш на собствен ход. Има и забрани. Например, не можеш да се движиш успоредно на друг велосипедист, да караш без ръце на кормилото, да използваш мобилен телефон по начин, който отклонява вниманието ти, да возиш пътници или да се хващаш за коли. Все по-модерни напоследък са и електрическите тротинетки, или, както ги нарича законът, индивидуални електрически превозни средства. Съкръщението е EEPS. Не звучи много фън, ама той законът не е там за да е фън, а за да те пази. Всъщност всички да пази. Пък и тротинетките сами по себе си са готини, удобни са, екологични са, пестят време, въобще супер са. Само че и за тях има ясни правила. Минималната възраст, за да можеш да караш електрическа тротинетка, е 16 години. Но само по изградената велосипедна инфраструктура, а при липса на такава, възможно най-близо до дясната граница на платното за движение. Също така, можеш да караш и по пътища и улици, на които ограничението е до 50 км в час, като това ограничение не се прилага за улици с изградена велосипедна инфраструктура. Ама това ограничение за колите, за теб е още по-строго. Максималната скорост, с която можеш да се движиш, е 25 км в час. Да ти кажа, това не е никак ниска скорост. При нея падането може да бъде не само болезнено, но дори опасно за живота, така че винаги спазвай ограничението, нали? Така, разбрахме се с половин приказка. Преди малко ти казах и за това, че законът забранява да возиш друг човек на тротинетката. Затова се нарича индивидуално електрическо превозно средство. Освен това, не позволява движението по тротуари и площи, предназначени за пешеходци. Карането винаги трябва да е възможно най-близо до дясната граница на платното за движение и задължително с каска. Задължително с каска, не пожелателно. А ако караш при лоша видимост, трябва да управляваш с включени светлини и да ползваш светлоотразителна жилетка или светлоотразителни елементи върху видимата част на облеклото, точно както е при колелото. Забранено е да управляваш електрическа тротинетка в тъмната част на денонощието. И ако ти се струва, че ограниченията идват малко в повече, помисли пак. При инцидент, тротинетката не ти предлага предпазни колани, въздушни възглавници и здрава карусерия като автомобилите. Така че всичко пак се прави смисъл за твоето здраве, затова винаги носи каска. Ще ти кажа и няколко думи за ховерборда. Това е самобалансиращо се превозно средство с две колела, което използва електрически мотори и жироскопи, за да пази равновесие. От сега ти казвам, ховербордът не е подходящ за улиците. Неговото място е в парковете, в спортните площадки и в затворени пространства, освен ако не е изрично забранено в тези места. И тук предпазните средства не са въпрос на мода, а на здрав разум. Става дума за каска, налакътници и на коленки.
Нека ти кажа и някои основни пътни знаци, които трябва да познаваш, когато си част от движението. Те ще са ти полезни и като тръгнеш да изкарваш шофьорска книжка някой ден. Ако видиш ето този знак, например, това е път само за велосипедисти и водачи на индивидуално електрическо превозно средство. Ако пък е разделен ето така, пътят е споделен както за велосипедисти, водачи на индивидуално електрическо превозно средство, така и за пешеходци. Има и още един знак с велосипед. Ето този. Ограден в червен кръг. Това значи, че е забранено влизането на велосипеди, но не забравяй, че правилата за движение за велосипеди са много сходни с тези за електрически тротинетки, така че за тях също важи правилото на пътния знак. Б9 в нашия случай. Гледай сега да не ги объркаш с синия знак, че да не стане беля. Независимо какво превозно средство управляваш, е важно да знаеш и тези знаци. Този знак показва, че си на път с предимство, а този, че пресичаш път с предимство и трябва да пропуснеш движещите се по него. А сега ето и някои от основните пътни знаци, така че ако искаш, паузирай видеото и ги разгледай хубаво. Знам, че понякога може и да е изкушаващо да поразчупиш правилата, да караш тротинетката на задна гума, да хвърчиш с висока скорост, да караш по ръба, за да покажеш колко си топ. Обаче стъпката от нарушаването на правилата до страшните репортажи в новините понякога е страховито малка. Да, може да ти звучи кринджево, с други думи неловко, все едно нещо те плаша, но истината е, че всички тези правила не са измислени за да те ограничават. Те са създадени, за да пазят теб и всички около теб. И ако искаш движението да е приятно, бързо и безопасно за всички, спазването на правилата е единствения начин.